Така, здравейте приятели, това е пета част на Hot Wheels Beat That. Надявам се микрофона ми да е по-добър. Така. Нилф. Елиминатор. Днес ще правим само един рампейдж. Само това ще правим, защото съм много готин. Така. Това Jackhammer изглежда много яко. Не да го видим. Секси! Сузука е готино. Rockstar. Чей. И 24/7 UK, с нея ще играм днеска, много интересно. Шит! Да видим поне дали... Да видим дали ще успеем за... Какво се лъжа, няма да успеем. Така. С друг микрофон съм, дано да ви хареса, между другото. Би трябвало да е по-хубав. Да видим. Fuck you! Shit, така. Така. Ето той. Ей, не съм ли добър, бе? Не съм ли добър, бе? Уху! Да, мисля, че той ще ме убие. Стават ни към 40 секунди. What the fuck? What the fuck you? Така, това беше много кратко видео. Нека си пета част, най-вероятно. Така, success! Защото сме на The Best Ever копелета. О, Рампейдж! Ей, аре па ще го направи то Рампейдж, защото това беше прекалено кратко. Аре това Рампейдж, защото съм бахти печагата. О, да, ето го. А, не, това беше елиминатор, мъмка му. Елиминатор, Рампейдж, ето го. С тази, както може да се сетите. Obtain the super obtain shit. Така, да почваме и това. Хопаланка. Старт. Ето храк, мазни храк. Само ме преебава грозно селяка мазен, мамичката умръсна. Рака е виновен за всичко. Гледай как ме таунтва копеленцето. Мазно селяшко. Бати, не мога да го бия. Вие ебавате ли се с мене, бе? А така. Ви смисля тук е. Ето го вторият. И не мога да го бия в копеленце, бе. Не мога, бе. Майка им шит. Хочойни, фак. Аре, бе, смешки. Аре, това беше. Така. Skip, success, аре, добре. Чу сме да без тебър. Но... И не сме отключили нищо. Еми, добре, това беше от мене. Айде, чао.